На 16 и 17 ноември в хотел Хилтън София се провежда изложението "Средно образование в чужбина", на което се представят елитни пансионни училища и колежи. Кандидатите за средно образование в чужбина имат възможност да положат изпити за прием и стипендии в избраните от тях училища. Изпитите са по чужд език, математика и някои от специалните предмети. Изпитните сесии са в дните на изложението от 14:30 до 18 часа, като за участие в тях е необходима предварителна регистрация на сайта на изложението. В изложението участват 18 училища от страни като Англия, Германия, Испания, Швейцария, а също за първи път от САЩ и Канада. Изложението е уникално с това, че в двата дни на изложението, в следобедните часове, бъдещите ученици ще могат да положат изпити за прием и стипендии или да проверят нивото си по английски език. Изложението предлага и съпътстваща програма от безплатни презентации, които целят да помогнат на родителите да се ориентират в разнообразието от академични програми и да изберат най-подходящото пансионно училище за своето дете. Всички посетители ще получат безплатен каталог с информация за престижни пансионни училища в Европа. По време на изложението сме предвидили презентации на участващите училища, които ще представят своите програми и условията за прием, както и условията, които се предлагат за обучение, настаняване, спорт и различни клубове по интереси за развиване на различни таланти на учениците. По време на изложението представителите на съответните училища и колежи ще имат възможност да представят в отделни презентации условията за прием и обучение, настаняване, възможностите, които училищата предлагат за развитие на различните таланти на децата. Освен това, ще има и презентация на тема как да избера най-подходящото училище за моето дете, по време на която ще се спрем на основните фактори, които би трябвало да помогнат на родителите да изберат подходящо училище за детето си и, разбира се, ако родителите имат някакви конкретни въпроси, ще се опитаме да дадем отговор на тях.